Уважаеми зрители, продължаваме нашето предаване с госпожа Тодорка Недева, главен уредник в музей Нова и най-нова история към Регионалния исторически музей в Велико Търново. А темата е как са се правили изборите в Старо Търново, старата столица и в миналото. Добър ден и добре дошли в студиото. Много ми е приятно, че приехте поканата ми. Още повече сме в предизборна обстановка и кампания. Да се върнем години назад и да проследим кои са любопитните моменти, как са се избирали кметовете на старата столица в миналото. Заповядайте. Благодаря. Предполагам, че на зрителите ще им бъде интересно да научат някои интересни, любопитни, сравнително по-малко известни факти, данни, които са свързани с провеждането на общинските избори в миналото, в Старо Търново. Те са се различавали сравнително доста от ситуацията, която ние познаваме в предизборната обстановка. И това, разбира се, се дължи главно на законодателството, което е действащо в тези години. Може би не всички знаят, че първите закони, които са свързани с градската управа, с градските общини, са с доста голяма давност. Първият закон е от 1882 година, последван от 1886 година. Любопитното, интересното е това, че първият закон функционира на практика около 4 години, а за това време е променен 5. Така че нищо ново под слънцето, да как се казва. Направим една аналогия с днешния ден, който е свързан с една сравнително честа промяна в избирателния закон. През 1886 година се приема нов закон, свързан с градското общинско управление, с градските общини, който е малко по-разгърнат, по-широко обхватен, споменете, схождащи го. Той е действащ всъщност за един сравнително дълъг период от време до 1934 година. За този отряд от 1886 до 1934 се променя 59. И всъщност в този период специалистите смятат, че е златен за развитието на българските общини. Това означава за нашия град и за Търново. Защото законът регламентира изборност на градския кмет. До тогава кмета се назначава с княжески указ. Общинските съветници се избират с тайно гласуване, пряко гласуване. Изборите до 1886 година и след това се провеждат в сградата на Търновската община, където сега се номера за изграждане на учредително събрание. Какво е интересно, да, наистина? Как имало ли е съревнование на кандидати, на партии тогава е имало няколко? Съревнование имало, тъй като от 1886 до 1934 година има партийна система в България. Съществуват множество политически партии. Така че състезание, конкуренция на идеи, на възгледи за това как трябва да се развива Търновската община, разбира се, имало и тогава и всяка партия, всяка политическа сила има своя виждане. За чест обаче на нашите предходни каузата в Велико Търново. Това, например, се случва по време на войните, по време на важни тържества, чествания, чието домакин е Велико Търново. Така че търновци са намирали начин да изразят своята висока политическа култура и съответно тя пък до голяма степен, така поне аз си мисля, се дължи и на любовта, на уважението към родното място. Да, и към институцията, да, може би, която е кмет, община и така нататък. Определено, да. Е имало кметската съвсем институция се е ползвала определено с авторитет в Велико Търново, да, с респект, тъй като на практика от дейността на кмета, на общинските съветници зависи живота, цялостната организация
организация, цялостното битие на всички великотърновци, както между другото и сега. Това е нещо съвсем логично, съвсем обяснимо за това как се управлява общината, в какви условия са живяли в миналото, както и сега, зависи главно от общинската управа. Разбира се, не може да се пренебрегне факта, че кметовите са на прицел на общественото внимание, разбира се, и общинските съветници тогава. И те са събирали както народната любов и уважение, така и народното недоволство. Критика. И да, критика в общи линии за кметовите може да се каже, че се намират на полюса от Осанна до Разпниго, съобразно поведението. Значи хората са имали добра гражданска позиция и тогава. Да, определено били са активни, били активни, са съпричастни към изборния процес. Интересно е всъщност да се каже най-вече това, че през 1937 година се въвежда един нов модел за общински избори. Това се случва след преврата на 19 май 1934 година, когато се спира функционирането на политическите партии, на политическите сдружения. И по този начин всъщност се създава една нова обстановка на управление на общините. Издава се специална наредба закон, по силата на която всъщност кмета вече не е изборен. До тогава, между другото, кмета се е избирал, но не от цялото население, което има право да упражни вод, както е сега, а се избирал тайно от общинския съвет. Общинските съветници са се избирали, да, от гражданите, от жителите, които имат право на глас, от Търновската община. А те от всички, община, които имат всички. Право? Общинския съвет се избира, съветниците се избират от всички великотърновци от околните селища, които се отнасят към Великотърновската община, и вече избраните членове, които отговарят на законовите изисквания, избират чрез тайно гласуване кмет. Така че може да се каже, това е една сравнително демократична златна форма на управление на Търновската община. Докато след 1934 година кмета вече се назначава, той не се избира. Интересен е и начина, по който се конструира състава на Общинския съвет. Например, през 1937 година членовете на Търновски общински съвет са 21. От тези 21, 12 са избрани, а останалите влизат по право. Задължително, като член на Общинския съвет, трябва да бъде главния лекар на общината. Това се отнася за всички общини, да, не за само за нашата, за Великотърновска, а също така агронома, държавния лисичей, представители на стопанските организации, които избират пък свой представител на техни общи събрания, и вече останалите бройки, които по закон се полагат за Търновската община, се попълват в резултат на проведен избор. Гласуването е ставало тайно с А как се е гласувало? Бюлетини, с бюлетини пак? С бюлетини. По такъв начин? По същия до днес, начин, да. По познат урна, начин броение и днес, да, точно така. Брои се всичко, да. И се избират по най-много спечелилите се, гласове. Да, който обере вота на своите съграждани, всъщност той става част от Общинския съвет. Да. А кмета, както казах в началото, се назначава от министъра на вътрешните работи и народното здраве. Добре, а имало ли подобно, както казахме, и съревнование с вас, имало ли подобно на сегашните кампании, които било с лозунги тогава в печата, някакви програми на всички, да, на съветниците, които ще да, се явят на избори. Се. Не тези, които по право. Просто така, дали е имало иначе, да, се става членове, да, поради длъжността, която поради длъжността, взема. А тези, които да, да избират. Тоест да спечелят вниманието и доверието на гражданството, на общината. Да, разбира се. На града. Правили са се програми, те са се разпространявали сравнително по-малко в пресата, тъй като в Търново, вярно е, че през този период излизат много вестници. Една да, част от тях имат вярно, политическа ориентираност и съответно всяка партия си публикува
публикува програмата, всеки решил да участва в надпреварата за общински съветник, да, в медиите, публикува в вестниците своите виждания, но най-вече агитацията се извършвала на събрания. Те са се провеждали понякога на зеленка, съобразно времето, дали позволява или не. Но общинските избори не винаги са се правили през есента, понякога са се правили в по-топли сезони, по-топло време, така че е можело да се прави публично събрание някъде извън града. Също така са се наемали салоните на Модерен театър, Киномодерен театър, на читалище Надежда, на читалище Искра, на други махленски читалища. Е, понякога е ставало... Пак в образователни и културни институции са се чисто технически като провежал. Се е заплащал наем, съответно за провеждането на политическото мероприятие, на агитацията в полза на съответната политическа сила и кандидатите, които тя предлага. Така че кампания е имало. Не винаги те са били много толерантни. Това се отнася особено за времето на Стамболовото управление. Тогава политическите страсти са били доста бурни, доста нажежени. Също е имало доста противоборство, доста груби размени на реплики, до бой не се е стигало или поне няма такива податки. Някъде в периода на Първата световна война и малко след Първата световна война, така че може да се каже в Търново протича един обикновен, традиционен избирателен процес, който почти не се различава от сегашния, дотолкова, доколкото средствата за комуникация тогава са позволявали. Да. Така. Има ли в източниците и така в архивите споменато или пък загатнато само кой е най-обичан и кой е най-мразен кмет или пък някакви такива неща да са публикувани? Ако има, не, разбира се, и което може да се сподели. Разбира се, в интерес на истината защото сигурно е имало достойни мъже, които са управлявали града и са останали в историята с своето управление. Аз съвсем отговорно и категорично заявявам, че от първия кмет, Георги Живков, до последния, доктор Даниел Панов, кметовите са уважавани личности, достойни личности, които стоят добре на мястото си и които по един много достоен начин защитават интересите на Велико Търново и се грижат за Велико Търново. До 1944 година има публикувани спомени за някои от търновските кметове и в общи линии от тези спомени се личи, че нашите съграждани действително изпитват респект към кметовите, дори и тогава, когато не винаги са одобрявали техните постъпки. Така, например, веднага се сещам... Да, има ли са това уважение? Да, определено, защото... Защото така сега малко не е така, ама... Това е друга тема. Да, но респекта към институцията и не само към институцията, но и към конкретните личности, пак ще кажа, независимо от това дали са одобрявали напълно всички техни действия или са били доста резервирани, дори критично настроени към някои от тях, те са ги уважавали и са се опитвали да отсеят стойностното, което те оставят за развитието на града, от това, което не се е нравило на великотърновци. В този аспект, например, бих могла да цитирам търновския кмет Панайот Славков, който е една много авторитетна, много интересна личност от нашето минало, с много големи заслуги към Велико Търново и към държавническия живот. Какъв на България. Период е той? Кога може да той кажем, работи в времето горе, на Стефан Стамболов и малко след Стефан Стамболов. Той е, между другото, един от най-авторитетните аптекари в Велико Търново. Mm-hmm. Неговата аптека Пчела е била една от водещите не само за града, но и за Северна България. Така че участник е в Велики народни събрания, в държавническия живот на България, както казах, министър е бил. Има определени заслуги към живота на царство България и на Велико Търново. Да, и към града.
но, например, неговото име се свързва с разрушаването. Наред с това, което е дал за България, свързва се и с факта, че той разрушава третата порта на централния вход на крепостта Царевец. Нещо, третата, което да. Се е посрещнало с доста критика, с доста негативизъм от страна на търновското гражданство. Дори в местната преса излизат стихотворения сатирични, които не се отличават с художествената си стойност, но пък са един много ярък израз на отношението на великотърновци към постъпката на кмета Панайот Славков. Така че имало е действително ситуации, в които може да се каже, че пак подчертаваме в сила мисълта от Осанна до Разпниго. Да, точно така. Например, много любопитен е и друг търновски кмет. Това е Жоржо Момчев. Рожденото му име е Георги Момчев, но той е бил поклонник на европейската мода, на европейската култура. Той е един, да, от първите търновски кметове от 19 век. Той е имал така доста добри заслуги към града, доста уважаване, много солидно положение в революционното движение, в културния живот на нашия град, още преди освобождението. Но той, например, е бил известен като човек зингия, т.е. богат и със самочувствие. Това самочувствие е намирало, например, израз във факта, че е обичал да се придвижва в Търново на три файтона. В първия файтон стои самия той, във втория файтон се вози пастуна му, а в третия файтон се вози общинския служител, който е натоварен да се грижи за него и да го придвижава. При това файтоните са били... А как са гледали хората на това? Това е била една много любопитна, много колоритна гледка. И тя е станала нещо като постоянна част като от търновския пейзаж, да, за времето, през което той управлява. Но иначе пък са отдавали дължимото на качествата, на способностите на Жоржо Момчев. Дори в една немалка част гражданите са били готови да преглътнат екстравагантното му поведение, защото пък са били доволни от него като градоначалник, въпреки че управлението му не е свързано само с приятни моменти, имало и много така сериозни кризи за преодоляване, доколкото е можел, той се е справил с опирайки се на общинския. Имало ли е дистанция между кмета и гражданството? Говорят ли за това източниците? Или е можело спокойно да се отиде при градоначалника, да се поговори, да се решат проблеми? Как стои този въпрос, ако има все пак информация? И ровят ли се също гражданите в личния живот на един градоначалник? В миналото. Интересно, истината, това няма сведения, по-скоро, които да сочат за така, кой знае колко неприкрит интерес към личния живот, въпреки че в процеса на кампании по-скоро се появяват различни информации, различни сведения за общинските съветници, тъй като кмета така или иначе се избира от един по-ограничен кръг хора, т.е. от самите само общински съветници. Да. И тези, които са избрани, да, или от всичките? Не, да, от избраните само общински, от конструираните вече, да, за общински съвет избрани участници на преварата за градска търновска управа. Така че по-скоро има много хули, много публикации от трибуната на Народното събрание, както ние се изразяваме сега, критикуват, дори спокойно могат да употребят думата, оплюват някои от търновските държавници, тъй като те стоят вече в публичното държавно пространство. Докато... Е, пак и тук стара столица, да. Специално столица. Кметовете няма по-няма, кой, така, по-няма такива. Защото сега виждате, да, как е, нали? Че под лупа се следи всяка крачка на всеки, да, кандидат, на всеки кмет, който е избран през годините и така нататък. Просто и медиите доста се ровят и хората се интересуват. Не остават апатични, особено по кампании. И за това аз попитах този въпрос. Въпросът е интересен, защото всъщност свърляме на светлина и разница за това как е било в миналото, как и сега.
Няма особени сведения за това как хората са контактували с кметовете, но пък аз поне не съм попадала на оплаквания, които да сочат, че търновските граждани не са имали възможност да контактуват лично с кмета, да изложат своите проблеми. Но пък има сведения, които сочат, че търновските кметове са затягали в определени моменти дисциплината в общината в името на по-доброто обслужване на гражданите. Така че процеса в някаква степен е двустранен. Както сега общината в наши дни полага усилия за оптимизиране на дейността на общината, така и в миналото това се прави. Един от кметовите, които остават като примери в тази посока, е Кръсто Станчев, който въвежда така наречените присъствени книги. Всички се подписват рано сутринта. Които работят в градската управа. Именно. Сутринта те се подписват. Вечер при напускане на работното място също се подписват. Ако на някого му се наложи по лични причини, при това трябва да бъдат наистина много сериозни, да отсъства или да закъснее. Той се обажда на началника на отделението, така са се наричали отделите, дирекции. Отдели и дирекции. Да. Всичко се записва, проверява, стриктно, задължават се да бъдат любезни, внимателни към гражданите, да изслушат всякакви техни молби, дори и тогава, когато са били смешни и определено не са за решаване в общината. Например, някой хванал кокошката на съседа си и жена му я сготвила. Това, например, е повод да се оплачеш в общината. Да, да. Ама това е проблем за гражданина. Тогава така, че това действително е за него е голям проблем. Между другото, някои от задачите, които решават кметовете до периода на 1886 година, е колко прасета трябва да се отглеждат в домакинство. Това става и през 30-те години също актуален проблем. Въобще, задачите на кмета от наша гледна точка понякога са били доста наивни, доста смешни, но очевидно пък те са били необходими, за да осигурят спокойното ежедневие, спокойното съществуване на тогавашно Старо Търново. Добре, много благодаря, напреднахме с времето. Успех ви желая, благодаря наистина за това гостуване и за този любопитен, поне за мен, разговор. Благодаря ви. Над 30 фотоса с фолклорни мотиви по